Здравейте, аз съм Тото и вие сте в моя канал при Тото. Абонирайте се, за да не ви казвам накрая да го направите, въпреки че аз ще ви ока при всички положения. Винаги правя много дълги интродукции. Моите момчета тук в студиото винаги много сметна тия дълги интродукции и много се забавляват на тях. Има винаги какво да се каже, обаче днес мога да кажа само две неща. Един човек, един железен образ, но за сметка на това тъжен образ и весел образ. И двата образа са изпълнени с палитри. По принцип, ако си весел в българския шоу-бизнес, си весел кълъв до край. Ако си тъжен Лади Балади, си тъжен образ до край. Обаче, ако си просто човек и не се стремиш да имаш образи в публичното пространство, а просто си себе си и оставаш верен на това, което си, показваш всичките свои емоции. А те са и весели, и тъжни. При мен е човек. Няма да казваме днес звезда, то е ясно. Просто е човек. Един човек, с който от много години искам да седна, да си говоря дълго и на широко. Имал съм възможността да си говоря накратко. Но никога да го питам за текстовете, за музиката, за изживяването, за Дания и за много други такива пътешествия, било то корабни, било то по турнета. Аз съм в Сорса. При мен е Георги Милчев Годжи. Да. Благодаря ти много, че си тук. Не е като при вас, нещо. Влади Балади. Не, то той си го каза. Така ли? Той вика, аз съм си, нали, знаеш, Влади Балади, такова. И аз сега да те питам. Понеже са, върти се в пространството тая приказка, обаче тази има един единствен отговор. От Враца ли си или от Криводол? Ти си от Криводол. Или? Аз по принцип съм роден във Враца и затова се вода врачанин. Но в момент, израснал съм в Криводол, между другото бех футболист там до четвърти клас и после се преместим в Враца. Ама аз съм виждал твоя снимка с екипа на Ботевраца, с децата на Ботевраца. Децата имам, да, календар. Да, един календар съм виждал, ти си там. Шалдупов ни беше тренирал, трети кажа, че базата тогава беше... Долу са всичките стадиони. Знаеш колко деца бяхме? Да, бе. Играхме си Ван и Вяна и събираме се, одеме по международни... Няма проблем, че си говорна диалект, защото така нещо, не дам. Мога, ако искаш да смена лексиката рязко и да почнем браточка, защото така... Не. Кажи ми за то, за футбол, бе. Я, дай. Футбола... Аз не бях лош футболист, но много, много добре разбирам, като кажа, че някой футболист няма ден. Да. И аз ще кажа, кога ма било най-много срам и ма беше срам, обикалях града да се прибере от срам. Това Криводол или във Враца? О, Криводол беше. После това във Враца не съм го казал, като се премести. Бех оботе в Криводол. Да. Децата, де. И играехме мач, ме пуснах титуляр. Да. И аз да върна един път на вратара и той изпущи автогол. Втори път Пепи Жабата беше вратар. Втори път му викам, Жаба, ще върна къде тебе. Връщам, тогава още по правилата на футбола може да върши на вратара. Да. Пак му връщам в кюшето. Има смениха и беше такъв. Толкова ма било срам, само кога паднах у Сан-Франциско от един стол. Голем срам беше. Беше, но срам се прибера. И какво обикаля града? Обикаля града целия през един мост, да видя да не... Беше малъцки срам, все едно съм направил убийство. Стига, бе! Да, бе. А иначе имах дни, в които дето имаше една дума, като влезех сам може да игра с цели отбор. Да, обаче този ден е бил много. Обаче този ден беше килив много. И много ме беше в Враца, трябваше да направя избор дали музика или футбол. Обаче много ме беше яд, защото ми викаха циго-миго, защото аз одех на уроци при Бозайник. И на футбол. И на футбол. И стига. Много трудно се усъвместяваше. Циго-миго, един директор е баса ми майките, ще се занимавам с музика и така почна всичко. А добре, да, ти като си бил в Криводол, там те са станали ти автоголове. Е? Дето разправяш. Преместиме се от четвърти клас за пети, са преместиме в Враца, защото трябваше да почна да уча Солфеж. Ама ти къде си в Авангарда ли си учил? Къде си учил в Враца? Солфеж. У Враца учих при... Отец Паис. Не знам дали е и добре ли е жената. Марта Никола се казваше, много добър специалист. Ама в кое училище си учил? Аз учих в Славейков, който в момента е природо-математическата, там общообразователно и ходех на частни уроци. Да. При... Трябваше да стана фаготист въобще, какво ти кажеш? Ама ти после си почнал с... Ти си с пиано си почнал, какво знам? Аз почнах с барабани. Много, айде. Много исках да съм джаз банист, много. Значи, умирах да хода с баща ми, река му пръст по репетиции, те свираха в Сатирата. Да.
и ме подготвяха за барабанис. Обаче и ксилофон ми купиха, защото ти изпита го полагаш, да речем, с малко барабанче, тимпани, ксилофон и да, задължително пиано, за което аз не знаех. Да. И отивам оплеено музикалното и Серафимов, да, жив и здрав, вика ти, ой, викам така и така, той вика, задължително пиано, викам, въобще не съм свирал, той вика, няма шанс. Абе, въобще голем късмет извади. Не, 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 сега ти кажа. Чакай, защо? Що излазам от музикалното, бех със стати и сме навели глава, защото няма шанс. Ти разбираш, че нямаш никакъв шанс. Да. И ни срещна един учител, лека му пръси на него, на него дължа всичко това. Между другото, синовете, ни са, синовете му са и то режисер, я му и Хари Занови. А той се казваше Митко Занови, кача да видим това е музикално ляп. Аз бех много чувах наистина. Да. Мисля да ми свириш нещо, аз го чувам и до сега съм така, макар че левото ухо да замина. И вика, дай да те чуем и аз направих всичко от това. Той вика, значи за фагот има. Аз не знах какво фагот. Ема, чакай бе, ти наши фагота е ужасен. Не знам, да, къде съм виждал такова нещо. Да. Аз като го извадих и го занесох, дадоха ми, манци ми беше преподател във Враца. И като го извадих и баба ми вика, това е Асли Кросно. Асли Кросно. И почна да свира. Фа мажор, знам какво. Аз свирех на китара и на барабани. Аз такова нещо, да, дух и струн, въобще не съм си представил и не го и харесвах особено, защото... Той е специфичен, но... А той кой духов не е, между другото? Той всички не, са... Има духови инструменти, които, примерно на фагот не може да свири джаз, като на тромпет, на плейта, на цуктурбон, да, дори на абаут хорна може, да, може, като фагот е много, много свит, той е много малко произведение има за него. И ти какво направи? И научих фа мажор, нам какво там пиеси, и отивам на изпитото музикалното. И че ти разправям друг късмет. Да. Влазам. Вътре трябва да влизам да свира. И фагота има едно нещо, не знам, твоите последователи сигурно не знаят, той има едно нещо, което се нарича ЕСО, което е така извито, и накрая има едно стройка, което са две пластини тръсти, които се събират и надуваш и подлежда звук. Да. Точно преди да влезна, аз бех толикте. И се спанах в цокала пред вратата и ударих и изкривих ЕСО. И а отиваш на изпит? На изпит за прием в музикално. Влазвам вътре, ти вик, това мажор и се чува. Долго не е. Ти я почна с мен, вика, това мажор ли е па? Ти вика, таре, то добър посуфе, ще го вземем. Има приятел. Поне на дума, да. Брутален, наистина, това е брутален. Никога няма да забравя, че 7 срещу 8 клас на нова година явно са ходили с урвакарчета. Беше снег, да си ебе майката, бехме у Криводол, там празнувахме и излезох от къщата и намерих 20 лева. И явно това ми била най-късметлийската година, 83-та. Сега ти говоря. А никога не ти се е случвало нищо, как се казва, е така, да ти падне, за всичко си работил. Това искаш да ми кажеш. Че за всичко идва с труп при теб. Виж, както каза големия Митко Щерев, каквото и да направиш, ако нямаш късмет, нищо не му стане. Да. Наистина, без късмет, аз не знам, късмет ли е да ни направиш тия песни, трансценденталното и се намесва ти, примерно как си направил Чужди усмивки. Може си го обясниш. Причина не, да се слуша, ти знаеш, че аз ти спрощах едно видео, дъщеря ми на втората си година слушаше само тая песен по целия път от Враца до Девня, слуша само Чужди усмивки. И ти прощах видео. Да, само баща, това да слушаше. Ти как си обясняваш, че това нещо се харесва от деца, от големи? Аз нямам обяснение за това, защото някои песни се слушат, други не. Нямам обяснение. Знаеш, като ми го прати това, ти си ми пращал и други неща. Други смешки си ми пращал по Viber и всеки. За тия другите. Да. Но за песните и си ми казвал, че искаш да ти изпратя инструментала на тази песен, да си да я пееш по участие. Аз, това е толкова редко чувство, дето мога изпита един келеш като мене. Като сте идвали във Враца на турнето, то почваше от Враца. Аз, тоя и още един, така сме тичали и прескачали. Ние живеехме в Младост отгоре. Прескачахме оградите на стадиона. Стадиона ни, за тия, които не знаят, във Враца стадиона, 28 000 места. То е огромен стадион. Да, и баира да го прескочиш е нещо страшно. Прескачаш, полицаите те бият, ти па прескачаш да гледаме концертите. Толкова бой сме яли да ви гледаме във Враца. Вълнувахме се безкрайно да ви видим. Изобщо на живо ние ви виждахме, тия, които прескачахме, ви виждахме отстрани и не могахме ви гледаме отпред.
и да видиш наживо Годжи, Краси още не идваш, да видиш Годжи, да видиш Слави, Гъмзата беше първа или втора година. Значи сметай кога са били тия неща. И ви гледаме и после си тръгаме и ревеме. От кеф, яли сме бой, обаче сме ви гледали и ревеме, от кеф цяла група деца. И пътуваме нагоре да гледаме. После като попораснахме с тия песни, ревехме на тех. На Жива рана, на такива неща. Ревеме, човек, и не му повярваме как сте ги правили тия песни. И съм си мислил, какво ли е да знаеш, че имаш такава песен и как влияе тя на хората. И съм ви... Винаги сте били огромен пиадестал за мене. И в един момент ти ми пращаш видео на моята песен, как твоето дете се радва. Моля си представиш как съм се почувствал. И го гледам, и го показвам и на него, и на всички. Викам, гледай бе, Годжи се радва на моя песен. Ми, когато нещо е хубаво, то е хубаво. Да, нещо страшно от това живота, човек. Но никога не съм мислил, че ще подействам и не съм смятал, че мога да подействам така на поколение. И още не мога да си го обясна, честно. Не мога да си го обясна. Но, виж, в известен смисъл, до голяма степен аз го казах и при Камен в Часа на Бен. В известен смисъл, гражданската позиция по време на протестите там, актьорите, докато бех Каналето и Хъшове преди да се разделим, това изигра много, много сериозна роля. И до голяма степен тия песни става хито заради тия позиции, заради гражданска позиция. Да. Последствие почнахме да правим неща, дето са така наречения бърз етнорок. Свириш на концерт и свириш, да, накрая два бързи етнорок и си отиваш. Да. По отношение на твоето парче, освен че е много готви, но аз не можа да го науча. Ти кажа, че няма къде си поема въздух. И Сашо Роман не може и той. Ей, това сме. Ние сме. Като изпях него. Примерно, не имам обяснение как някои неща, въобще не са си, поне спомена Сашо Роман. До ден днешен не мога да си обясна успеха на моя Ангер. Ма това са твои песни. Да, но не мога да си го обясна. Нямам обяснение. Истинска ли е историята за това, че негово дете е починало? На Сашо ли? На Сашо. Не. Ето, Саш, ще кажа защо е успех. Има така, тиражира с такава фалшива история за тази песен. От много години. От много, много години. Не, поне аз не знам. И двамата му синове са живи и здрави. Даже той има внуци. Да, и аз така знам. Но това е фалшивата история за мой Ангел. Не, знаеш ли откъде според мен тръгва? В този малбум има една песен «Първородна сине», трудно се прежалва. После даже студио, пак ще ми е жално. Аз съм го писал и това. Може би оттам тръгва. И тогава забележи на този албум, понеже трябваше да направим видеокасета с Евгений, събрахме $1300. Цялата видеокасета струва $1300. Видеорегистратор. С една камерка. Сашо тича по Балкана за спорилища пищица. Унизителна история, обаче път никога не мога да кажеш коя песен ще стане хит и коя не. Знаеш какво? В хип-хопа има едно нещо, казва се delivery. Delivery. Да, това е как доставяш това, което искаш да кажеш на хората. Емоционално. Гласът ти. Деца вика, дали дори да претрепери, се усеща емоцията. Хората знаят, че говориш истинско. Мога да не е казано по най-умния начин, чисто лирично, но да са добре подредени елементарни думи, това оказах и при графа. Добре подредени елементарни думи правят хубаво изречение. И когато деливарито във вашите песни е страхотно, усеща се по невероятен начин, хората викат, в България викат, пее с душа. Знаеш ли ти, като ми казваш сега, и защо тия неща стават хит? Искам да те питам от тогава. Аз бях на този концерт. Я съм изпел една песен с Георги. Аз и ти дует. Искаш да поздравиш някой, имаш това право. Да, и ти имаш близки хора. Имам, да. Искам да им кажа, че ги обичам. Правилно ли? Усети ли как казваш, искам да им кажа, че ги обичам? Как накрая гласа казва, като на фагота онова? Ето това, като го направиш и оттам насетне песента, вече аз знам какво ще слушам. Аз знам, че тук става въпрос за душата. Питаш, какво става хит? Мой ангеле. Той така го е спял, все едно, че той го е написал. Тук това е велик момент. Ти като каза да, искам да ви кажа, че много ги обичам и те усещам как ще се разплачеш. И съм такъв. Е, сега е момента. Какво си помисли там? Аз много тежко преживях смъртта на баща ми. Първо, защото беше внезапно. Така. 7 години. Представиш си. Е така.
един чугър не е 7 години. 7. Минава си времето. Минава. И... Много пъти съм си мислил, ако знаех, ако ще да му кажа за последно. Сега знам. Ще да му знам, но кажа, че го обичам. Но ме беше тресене тогава. Ужасно, защото седиш си викаш всичко това, дет сме направили, дет съм направил. Най-важният човек в живота ти не може да го види. Но такава идеята на живота я. И знаеш, изпри го само да ти кажа. Човек, в момента, в който всичко светна срещу тебе, валито дъжд и всички хора светат, идва един момент, дето се питаш сам себе си, аз това нещо заслужавам ли? Това на стадиона беше бъде. Питаш се, аз заслужавам ли това да се случи на мене? И си давам сметка, че всъщност ние сме имали, както ти казах из музикалното, огромния късмет първо да влеза. После огромния късмет ние да се родиме по едно и също време. Да, да. Второ, да срещна Евгений. Той да ме покани в ученическа група. Север. Слави... Север? Север беше първата. Да. Ти ще ти разказа за първото ми участие. Разкажи ми за комбинацията от съвпадения. Слави да бъде в това училище. Евгений да те покани в група. Слави, и той по откот, Слави си, когато почна да свири на виола, му звучало като саксофон, той затова се навил. Той го казва, вика, звучеш ме като саксофон, вика, затова се навиха. Евгений си е от първи клас ме, че музикално, аз влезах в седми. С намалено поведение, абсолютно, фащат ме, че пуши цигари, две двойки по фугот. Викам, не веяш. Нема въздух, нямаш въздух. Разправих един политически вид, майката си еба. Фашист съм бил. Паса, насидна с цели си, като тогава прочетох в 10-ти клас за всеки случай моята борба на Хитлер. Да. И си позволих да цитирам някои работи. Вика, ама се кръчак. Писма, нашите ми вика, фашист, баба ми ма гони. Беги, ти си фашист, ти откъде се родил такъв въобще? За един вид. И то наш колко тъп. Викиш поле да беше весел. Тодор Живков отива от 80-та година на Олимпиада в Москва. Нашите, и то ще изпращат Тодор Живков и почина да чете приветствено слово и казал о-о-о-о-о и отзад е Станко Тодоров му казал другар Живков, това е знака на Олимпиада. Защо вид ми разказвам играта, бе, човек. Като се откраднаш и нещо в училище, идва удобна проверка, сериозно ти говоря. Идва патрулна кола и проверява дали съм откраднал нещо. Пази, въобще беше друго време. Та Евгений Тича, почнаме, пишеме политически песни, ученически чин на Лиляна, Рок за мира, Ален Мак удихме. Въобще всичко това е следствие на толкова, не може да е, да е толкова уникално и да кажеш, че е просто късмет и случайност. Не мога това нещо да е случайно, няма как да е случайно. Да се родим по това време, се срещнем с хората, нашите половината са професори и преподаватели в академията. Аз не е више. И знаеш кое е оксиморон истински? Аз свира на бас-китара в бенда, а Иван Стоянов е професор по бас-китара в академия. В академия. Аз не е амбиш. Да. Що отих да свира в Норвегия да го на лосо, бете. Е, да, ма ти си... ти си ходил, аз доколкото знам, да не знам дали така, ходил си да свириш на корабите. И ходеше на варненска банда. Да. Виж какво нещо с сънищата, мамо стар. Аз... Това май не съм го разказвал никога. Бех му останали без работа 8 месеца. Смисъл, немах ни... С една пленска група свирех, там са... не станаха нещата как трябва, защото китариста ни замина за щатите, спечели зелена карта и бех без работа 8 месеца. Пушки на баща ми от цигарите. Нямаше какво пра. И една нощ, август месец, сънувам как... съм в Криводол в двора и от баира слизат 4 добермана и почват да ми говорят. Не, 3 добермана и почват да ми говорят. Последствие разбрах, че се появят приятели. Да, следващия ден ми се обади едно момче, да е жив и здрав, Боби, саксофонист, и вика, бе, ние ще се трябва да заминаваме за Норвегия, искаш да дойда с нас. И мен всичко ми, цели живот се обръщате така. Страх. Так, тръгваме. Отидох във Варна, свирихме. И първия културен шок, значи говорите за 93-та година, нямаше какво се еде. Отиваме на кораба първия месец. Като знаех каква мизерия, мен ми беше неудобно да ям.
защото там 15 вида месо, 15 вида риба, 15 метра дълго с такова. Беше ми удобно ян човек. Егати. От немотията тук, от там това директно. Ти остави, аз заспах в Унгария и се събудих в Германия. Като слезах на една бензостанция, разбрах, че ние живеем в други светове. Да. В различен свят. Егати. Но със угото бързо се свиква. Така. Да, така. Ама вие там свирихте, колко време си свирил там? В смисъл, не там конкретно, но просто на това. Аз съм много благодарен на тия пичове. Желю голем пич, да е жив и здрав. Коме види още, Ники китариста, Боби саксофониста. А ти след това, от там фактически се прибираш оттам... в България, ставаш асистент на режисьор, нали така? На каналето. Не, оттам се върнах, вземе Асен Антонов, който е, както се казва, това е, може би, нашия духовен баща. Лично за мен така го приемам, защото той направи много за нас като ученици с Евгений, с групата ни тогашна. С неговите връзки той на шацки много техника, позволяваше ни да репетираме, да композираме, даже не беше оставил ключа. Правихме си записи с едни негови магнитофони, имаше страшно много техника. Той ме взе на работа в едно пленско радио Астра. Да. И аз правих реклами и правихме едно предаване и дойде един ден Евгений, 94-та, и каза, що не се премести в София, има работа за целия китайски народ. Викам, що не се премести. Тръгва, има работа за всички, да. Да, и имах една шигулка жълта и един чифт маратонки. Това е целото имане? Имах и жена това. А, да. Децата ги гледа нашите, синовете ми, и ние с майка им се преместихме в София. Първоначално живеехме в студентски град, в една гарсониера, аз, моята тогавашна жена, Евгения и неговата. И неговата и почнаваме да правим вътре 28 блок, там почнаваме да правим Сашо Роман, музиката. Там сте и прави, в студентски? Да. Знаеш, че ние пък в студентски сме правили нашите неща. Тук бехме на гости, има приятел Павел Колев и с него говорихме, че в неговата квартирка там, пък така сме направили толкова много неща, които са емблематични по сега за нашето поколение. И тогава му дадох примера, викам, виж, ние тогава, като некога, ако съзнаяли тия от каналето, че заедно ще правят в една квартира нещата. И пак студентски град. И вие пак студентски град. И то студентски град. Студенти, хората без студенти. И какво идва? Вика, значи там сте си правили и Сашо Роман и другите неща, записите. И... Първоначално ги правихме там, после Слави имаше идея да направя българска музикална компания и много малко хора знаят, но ние открихме Мария Илиева. Направихме, бех при Венета Райко и чум, некои пее, викам, баси майк, ти откъде се замали този запис, викам, това само такова ли е? Викам, тук е едно момиче от нашите. А Евроком не беше далече телевизията от ние БМК, тогава бехме до дирекция на полиция до Лунолов нос. Да. И аз викам, баси майк, това не е невъзможно. И всъщност ние направихме, мислят, ако не ме лъжа помета, първо Каризма ги открихме. Каризма, да. За Каризма знам. За Мария не знаех обаче, да, че се е от БМК. Да, даже тя до ден днешен на, така казва, добри думи по наш адрес, защото виж, няма нищо случайно. Да. Всичко е толкова... Аз гледам, че в разговора ти постоянно казваш, че няма нищо случайно. Викаш, как така сме съвпаднали всички? Има една книга на англичани, които доказват, че вероятността аз и ти да се срещем в математически план е едно към няма такова число. Че мисля, вероятността да те срещна с тебе, сега си говорим. И го обяснявам последния начин. За да те срещна аз с тебе, аз срещна, аз е трябвало да се рода момче. Преди това майка ми и баща ми да се срещнат, те са били живи и здрави, те да са от един пол и се запознат. Преди това бабите ми, преди това баби. За моя собствен живот. Аз е трябвало да избера да бъда музикант, а не футболист. Ти също, като връщаш лентата назад, колкото по-назад я връщаш, толкова повече разбираш, че всяка една среща с един човек с друг, първо не е случайно, второ уникална сама по себе си. Защото няма... Не е възможно. Просто това е невъзможно, като го погледнеш. Да. Поколение назад, ами, в по-далечен план, за да се срещнем аз и тие, трябва нашите руснаците поведат в руско-турската война. След това да има обединение на България. След това една камара съвкупности от факти, които просто наистина показват, че това е така. Ще ти разкажа кое ми обърна представите за света и за живота въобще. Кое? Преди около 10 години ми звъни майката на синовете ми. Малкият ми син се казва Волен. И вика, спомнеш си Волен, какво ни разкажеш, като беше на 3 години? Аз викам, не имам спомен. И тя ми припомни. Значи детето идва
и казва, искате ви да кажа как съм се родил. Викам, кажи, тати, и слушам детски бръщове. Ми аз бехме на едно поле много деца в бяло, подписах си договора, избрах си да се родя при тебе при мама и се родих. И аз си викам на нея, викам, какво това? Я вика, това го пише в една книга на Майкъл Нютон, която се казва Пъти на душите. Детето ми е указано на 3 години. От тогава всичко е така, нека си... Абе, как когато си щупи кръка? Щарка с пръсти, с един пръст за една секунда и всичко, целият свят е друг. Никога нищо не бъде също. Така да. Че има такива моменти, дето вероятно на тебе са ти мили през годата, но вероятно да те предстоят и да са само приятни. Но има неща, от които човек не може да избяга. Аз затова ти кам, че според мен нищо не случай. Искам да питам тебе, текстовете. А смяташ ли, че ти ги мислиш или смяташ, че те идват при тебе? Аз не имам обяснение откъде идват. Абсолютно нямам никакво обяснение. Нито музиката, нито текста за една песен как да иде. Като ти казвам, някои неща съм ги писал, примерно текстовете на Сашо Роман, че говорихме за него. Имах едно малко кастофонче с чупено копче на плей. Там ги натисках. Защо е това е така и защо съм дописал, аз не знам. На всичкото горе ние гонехме срокове. Да. Албумът трябва да е готов този месец, на тази дата да излезе касетата. Ти седаш и го пишеш. Сам много пъти съм казвал, не поощрявам пиенето на алкохол, макар че аз самия употребявам такъв. Аз ако не пия, не мога да напиша нищо свестно. Нищо свестно, да. Нещо, което да ти хареса, да. Сега много хора, примерно Артуро Сандовал гъмзата, като беше при него, той ме казва, аз съм, гъмзата казва, ние не пушиме треви, не правим такива работи, той вика, вие как работите? Мисля, за американците и за кубинците, това явно не е странно начин на... Да, да. Аз пък работя само трезвен. Аз пък не мога да пи, нали, да, пи, нали, не мога си следа мисълта да ми върви. Аз... Това, човек ти знае, че има неща, дето съм написал, на другия ден ги чета. И към баси майка. Кой го е писал това? Сериозно ти говоря, има едно парче на Кари, което е, че говорим само за по-фолк изпълнители. Няма нищо да какво, това е музика. На Кари една песен, която се казва Разсънвали се. Ей, не се фал, няма такъв текст, човек. Аз го идех на другия ден, викам бам. Тук писал ли си в Жива рана? Не, тук съм само изпълнител. Ето ще ти кажа още един късмет. Уникален. Тази песен като проект трябваше да бъде записана от Слави и от Звезди от Ахат. Обаче нещо беше станало около Звезди или нещо около групата им и шефа ми звъни един следобед и вика, бе, това няма стане, дела го запишеме. Уникален късмет. Просто наистина имам уникален късмет. Верно, което Бог взел от време, Бог дал от време на време, си го взима. Няма как да е иначе. Всичко е, да не говорим пак за бенца дуно, но в крайна сметка всеко нещо се заплаща. Първо нашите, докато свикнаха с жълта преса, защото бабичките във Врачанско, те не казват, пише в еди кой си вестник, казват, пише във вестник. Ще пак споменавам баща ми. Седиме укриво долу, майка ми, баща ми и аз, и майка ми почва ми се кара, а то не е верно наистина това да го пише. Ти си бил вестника, пише, ти си бил стая, ти си бил сона, не е ли та срам се, оди стая друга, а тата да става, попинава съм ли. Давай, колеги. Това беше голем пич, аз една година му, това е велик човек, но подаря му един телефон с прима карта за първи път. Сега и, смешното. Да, даваш прима карта и той трябва да си въведе кодовете. Да. И те му казват, написнете Едик после. И той казва, за много години. На записания глас. Ай, за много години. Не знае човек, като за първи път се сблъска с такова нещо. Велико. Това е велико. А между другото, като си говорихме за текста, аз много искам да продължим, защото това ти за мен си такъв... как се казва, от ядрото аз си го казах. Ето това актуално ли е към днешна дата? Това е актуално да си ебе майката към днешна дата е, значи... Велико е човек. Тук си Лу Бега. Това е абсолютно случайно, пак ще ти кажа. Това е абсолютно, чак само да почне малко. Чак само малко, да дигнем настроението. Това е много яко. Гледай къв клип, братко. О! Велико! Hello, Ted Records! Алин, гениално! Наши за разпаштане,
Защо пушкаш ама ти къде има срам от те? Чакай! Запри го! Не, о! С дупели да плащаме. Та песен на Свет Люзаров и ние тогава записвахме преди в едно студио на Ангел, в студиото между другото, което записва Лили Иванов и до ден днешен. Начо голем пич. Да. За тази песен нямаше текст. За музиката искаш да кажеш? За музиката нямаше текст. Аха. И предни ден ми разказа то сръбския вид. Кой е сръбски вид? Ето, всъщност това е един сръбски вид, тази песен. Ето, отишъл един приор, ти им казал, сърбин, казал, отутре ще плащате с дупе или с опаре. И на другия ден дошли и казали, няма паре, той действайте. Свали гащите. С дупе ли да плащаме, да. И въобще не съм... Всъщност най-известните ми песни, които сме направили мои, некои от тях ме откровенно ме... Това е като мантра, бе, човек. До ден днешен пари няма да ищи, да, се, така. Се, така, се нещо стане, я ще криза, я ще паднат от части, я нещо стане, я ще идем на друго место. Не, трябва много човек да внимава какво пе. Сега мисля една по една песен. Вярваш ли го това? Да. Че каквото кажеш, дори в музиката си, го засяваш. Разбира се. И ту пак го е вервал. Разбираш, че го е вервал. Тут, виж, интересно, че мантрите не са нито на индийски, нито на китайски, те са на санскрит. Uh-huh. Значи това са едни от първите песни, които се пеят на земята. И това много трябва... Има една песен, която казва думите са дим. Това да. Е... Избирай моите писма. Не съм съгласен с това, защото всяко нещо, което казва човек, трябва няма какво казва. Какво говори? Особено сега доказано, че наистина да псуваш хора, действа кофти не само на другите, действа кофти на теб самия. Да, аз мисля, че това е като гравитацията. Фащаш го, фърляш го и ще падне. Обаче пада върху теб. Всяко на такова нещо обумя. Аз не мога да дам обективен отговор на това, защото всеки човек е строго индивидуален, но познавам много бедни хора, които наистина живеят в бедност и се интересуват от начина, по който да развият духовното в себе си, защото, виж, много късно разбрах, че духовното води на материалното, а не обратното. Много малко хора го съзнават обаче. А пък епте малко хора го поразбират. Наистина, ако човек почне от... Ай, то не мога да почне от дете, защото мога да се побърка, но да. Защото има една лента, през която не трябва да се прекрачва. Ти много добре го знаеш, защото има много хора, които са повярвали в един момент. Ако почват да не могат да се връщат. Затова трябва всичко да е в картите Таро, между другото, има една карта, която се... Не, извинявам се, в картите на една, която е парамедик и професор, дори Върчо се казва, има една карта, която се казва заземяване. Много важно човек, когато почне да разсъждава за тия неща, да се заземява по определен начин, да за да остава част. Все пак, да. Да. Иначе можеш абсолютно да... Ако почнеш... Тотално да влизаш вътре с диета и с всичко останало, много хора, за съжаление, не издържат. Няма да дам примери, защото познавам такива от български шоу-бизнес. Да, и аз познавам такива. Кои? Не, човечеството трябва да влезе в други релси. Сега в момента всичко е да живеем абсолютно в хартиен свят. Тоест, ти ако нямаш пари, няма значение кой си и аз кой съм. И като видя, че примерно аз живея скромно, не, преди години преболедах това с капитализъм, може да стигне, защото направя, че това е абсолютно безмислена загуба. По-добре да се инвестира в други неща, които ще се играят в бъдещето. Но хората мислят единствено и само за пари. Няма да говоря за политика. И няма да говоря. Но виж за какво става въпрос. Тук. Въобще. Да. Огледай се. Кой от тия? Кой ще даде 6 милиона златни лева да направи университет днес? Златни? Кой? Кажи един. А има немалко богати хора. Аз ако имам парите, ще го направя. Но аз ги неям. Но може би заради това повечето, които бихме го направили, ги неям. Защото сигурно не трябва. Знаеме ли с тебе? Си говориме за случайностите. А виж, многото пари не отидат на всеки. Има хора и за този мащаб, които се провалиха заради сблъсъка с пари. Един от най-фрапантните примери е това футболист Роналдо Магаренцето, ако си го спомнеш. Роналдо Магаренцето? Той е с... Да.
Роналдо, първият Роналдо. Дето, разбрахте. Сетириш? Да, да, да. Е, да. Това пич, е Роналдо. Дали има Роналдо? Дадо му от 40 минути, да те почна да играя цял ден на PlayStation, откачи. Да. И си провали кариерата. Има и примери с български футболисти, които в момента са резерви в Левски. Има хора, познами от много големите хора на прехода, които вече не са живите, некои техни понесоха с български парите. Да, трудно се ме нажират пари. Защото от един момент човек ти трябва да имаш адски устойчива психика, да знаеш, че имаш всичко, което имаш, че имаш много повече, отколкото имаш и за тебе и за наследниците, и да намериш мотив. Защото мотива им да почнем да шмъркат, да одат да. Еди къде си, дарчат по еди какво си. Не, не, това, както каза един мой велик приятел от Добрич Емил Тасков, немането кахър, имането две. Две, да. Да, това да, старов, хубав лов. И аз да си те питам тук за тия неща, че... Питай. Къде... Ти да ли казаш, че си говори за каквото си искам. Къде... Вика, ма не, бе, защото и аз па за това си искам. А. Yes, бе, човек. Георгий, чичу Георгий. Светината ти ми се неща, и тъмината ти ми се така, и красотата ти изтръгна ми душата ти. Това е турска песен в оригинал. Абе, не сме се разбрали, че не ме вълнува от къде идва това. Аз съм тук за текстове, нали? Какво пише в Библията в началото? В началото бе словото. Затова си приказвам. Много пъти сме говорили с колеги. Първо беше словото. Първо бе словото. За мен музиката е второстепенно. За мен е по-важното са текстовете. Знаеш и понекога е. За мен, за мен. Някои хора, нали, постоянния спор. Една песен да е хит, музиката ли, текста ли, нали, такова. И всеки ще има вариант. За мен е първо текст. Беше словото. И според мен е първо текст. Да. Затова не му вълна откъде си, откъде е музиката. Ти ми взе деня и светлината, нощта и тъмнината. Ами тогава да съм на момиченце, къде не беше баш. Но моето най-големо постижение е това, че ако в момента видиш първия ми син Цветомил и мене тук. Аз ли го видя? Аз с Цецко сме свирили, сме правили, тук имах репетиционно. Той като влезнах първия ден преди 6-7 години, като влезна е такъв, само че той е по-висок. Като влезна, викам и викам на това Марто до мен, викам, а то му прича на Годжи, той като това си на Цецко. Да, направо сме неразличими. Да, човек. Има някакъв феномен в нашето семейство, много стран. А по отношение на текстовете, да се върна на текста, първият вариант беше като Пепел, забрави ме, но тогава Любо Дилов още беше. А при нас не е кака като Куфър ме, в началото ми звучеше много странно, но изпях го и не съм очаквал това парче да се слуша и до ден днешен. Има едно следобеда на един Годжи там, където други хора, без умора, имах... Виж, понякога човек, докато е млад, е достатъчно глупав, за да разбира, че външната красота просто мога да е една увивка. Нещо като едно увито в целофан. И като попаднеш на такъв човек в живота си, се влюбиш и го обичаш, може да станат много деструктивни неща. Вместо любовта ти помогне просто да те разруши. То до такава степен, че да се изправиш много трудно. Случвало ми се няколко пъти. Не бих пожелал на най-страшния враг да преживее такова нещо, защото така това, което може да ти причини една жена, освен ти самия, никой друг не може да ти го направи. Всеки човек сам по себе си не е лош. Въпросът е, че когато се срещнат тежки характери с силно изразено его, тогава стават проблемите. Още повече, че едно от нещата заложено в мъжкото его, и това е, имам един приятел, доктор Езикиев, който казва, че моногамията е противоестествена. Ами победи в природата. Да, аз няма да говоря за това, да, да, кажи ти. И, не, и аз не говоря. Аз не съм съгласен. Аз цитирам думи. Аз доктор Езикиев. В момента не гледам и не правя глупости вече. Да. Защото според мен в личен план, честно ти кажа, не би трябвало аз самия да имам сериозни отношения, макар че не съжалявам за синовете си, напротив, горд съм с тях, но за себе си говоря, аз не би трябвало да имам сериозни отношения с жена преди 45.
Първо ставаш известен, дано с тебе не е така, после около тебе жени колко искаш, после те идват сами, ела тук, пък окото, мъжкото е лабилно. Окото е... Окото е аристократичен орган, който лесно се подава на манипулация. И е по-бавен от ръцете. Да. За сметка на това, глупяването при един мъж с ерекция идва от това, че голяма част от кръвта навлиза в пенис. Така е. Така е. Така е, биология. Какво да правим? Така е. Няма спор. Примерно, нам да и знаеш, има, мисля, че лисиците са моногамни и някакви птици. Пингвините, папагали. Да. Пингвините проституират. Да, за, да. Да, проституират за камъни. Срещу камъчите. Колко много врат, общи неща знаме. Кое път се за камъняк? Ще получи философски на един човек, за да направи такова нещо, наистина трябва да е готов за него. Да, си каже, сега е момента аз да направя това, да не наранявам хора, защото наистина аз съм понесъл много рани, както и съм причинил за много, те съжалявам жестоко. Примерно една от, без да казвам имена, една от най-големите ми неща в живота, защото песните са на втори план, спасил съм живота на трима души. В физически смисъл. И смятам, че в известен смисъл това ми е индулгенция за част от греховете, които съм направил, защото не са малко. Всеки човек има грехове, прави ежедневно. Даже с да погледнеш една жена покрай газо и си готов. Така е. Погледаш една с големи цици, какво е първото нещо, което си помислиш? Не ти. Не, не говори за те. Не, аз не. Ти не. Ма некои приятел, какво си помислиш? Повечето си мисля тежки и големи цици. Нещо във връзка с падането на турската лира. Не. Никакви турски мисли се не появяват при големи цици. И аз така мисля. Свършиеме ли? Не сме. Колко часа? Рано. Ние нали тръгаме за Враца и ти и я потувам за Враца после. Ще спри, брата, вече мисля да гледам некоя. Ей, чести кам, мачовете ме най-много по първия път, когато ни затворя, много ми лихши футбол. Ей, това, да, нали, без... Аз гледах, дори сега, като го гледам, не мога така не го харесвам. И гледах, харесвам. БНТ, БНТ 3 даваха повторение на световни първенства. Аз се казвам, че да. Адски ми липши си човек. Футбол. Асен, да. Много това ме, това истински ме разтоварва. От време на време жена ми са сърди, защото приема сега като има шампионска лига, аз като са прибера, да. Първи матч, втори първи матч, матч. Повторение. Що те са 8. Да, ти го гледаш, да. Да, футбола. Футбола си е футбол. Ще говорим и за футбола. Абе, знаеш, винаги, понеже, то си е такова, така си върви, може би за мене. Винаги съм искал да те питам, в шоуто ти си ми била за мене винаги като ко-водещ. В, нали, това, че интродукцията, това, че той казваше, нали, Слави, Георги, еди, какво си, Георги, еди, какво си, нали, двамата правихте различни интересни неща за публиката, ти като ко-водещ там. Толкова ли сте близки наистина или след всичките тия години е професионално? Не виж. Той, понеже шефа е много интуитивен, той много бързо разбра, че интересното в една телевизия, когато има конфликт някакъв, както и във филми, както така, и в, драма. Не и в живота. Всъщност в живота често хората си правят сами конфликти, за да им е интересно на хора, на които им е скучно. Много най-трудно от всичко, докато от което се научих, ми беше да разделям личното от професионалното. Много е трудно това нещо. Да знаеш, че примерно ако в предаването Краси ми каже тапак, той не е имал предвид. Не ти го е казал. Че съм тапак, да. Това е неговият образ, който ми го казва. Много трудно да го разделиш. Началото на Хъшове ми беше много трудно, защото всичките шеги към мен, аз много... Е, ще ти разкажа за тази случайност. Много трудно ги приема, защото ги приемах лично. Аз не бе готов за това. Да. Аз ще ти кажа как станах известен. Да, де, така. Бехме в Сливен и Зуйка трябваше да снима някакъв скетч на един прах за пране. Аз тогава ние бехме съпорт, ние бехме фон. Mm-hmm. А бенда бехме фон.
И ми звъни шеф, аз бях в хотела, аз Зойка, нека да отиша, защото той се беше отсирен, отишъл някъде при не мога да отида да снима. А вие къде снимате? В Сливен. Е, значи си е бил в тех. А, ми най-вероятно нещо станало. И звъни ми шеф, слизам при него. Той си поръчал пръжени яйца в масло и един домат нарезан на 4. Яде и не ме гледа. Ка, отиваш и да не, снимаш. Не те гледа? Не. А, че не чувам, извиня. Е, гледа си ученията и се яде. Да. И вика, отиваш да снимаш скетч. Викам как? Той вика, не казвай как, имаш два варианта. Единият да се справиш, другият да смачка. И викам, ще трябва да се справя от идох. И първото, което снимахме, бех штангист. Аз бех хилката и така те. С едни такова трико на борец, снимаха някакъв скетч. Чувствах се адски нелепо. Срам човек, те големи актьори. Марта, Тончо, Камен, там аз да. Светех ти. Знаеш, какво това нещо? Ти представи си да станеш до некои, дето го благославя това. И беше много неудобно и тогава точно им се раздариха пътищата на шефа и на Камен и той каза, ще правим хъшо и ти ще правиш рубрика. Човек, чести казвам. Когато правихме часа на бенда в неделя, 3 дена преди това не може да спа. От страх, от притеснение. И от един момент, като почнахме в телевизията, разбираш, че всъщност трябва да правиш това, което правиш и в живота си, защото какво като има камера. Много хора се вцепват. Това е камера, ужас. Добре, трудно минах и през този период, но е въпрос на най-важното от всичко, че ние все още и в 7-8 телевизията се опитваме да бягаме от рутината и да ни е интересно. Най-хубавото на екипа, че ние се събираме преди репетиции, се завиваме в смях и в шеги. Всеки се шегува с други. Ние сме шегували дори с смъртта. Дори с това да приемат останалите недостатъците си е да преминеш към тях с чувство за хумор. Така се издъкувахме, защото не може да си кажем всичко. Да, имало трудни моменти, като всяка работа. Ти знаеш, че има конфликти понякога. Нормално. Понякога човек е такова, но всичко това нещо се изчиства от чувството за хумор. Просто така се стекоха нещата, че това, което правим в личен план, докато репетираме, защото ние с Краси, примерно, като сме с Борис Тримата, дори не сме направени, имаме и ровно смех. Да, така е. Аз съм ставал свидетел. Най-далечни простоти. Примерно, да. Срещаме се, ще си тръгваме, ние не си казваме часа, а Краси вика днеска на какво си, вика днеска съм на бира, той вика, аз ще пия беловица. Така сме си, това разбираме се какво е. Звъни ви, какво правиш, колега, да е тук пия едно беловице, на кое ще си на второто и така. Така си приказва. То няма как да не си приятел и да ти е близък с некои, с които си аз съм с тия хора от 30 години. Мене голямата ми част от съзната на живота мина с тях. През тях съм минал през смърти, през раздели, през болести, през всичко. И най-важното от всичко за това, което сме направили там, че все още си помагаме един на друг. На мен не ми се случило да съм в беда. Аз съм бил в големи бели и примерно нашите да не застанат за гърба ми. Това не ми се случва. Сметка, сред нас няма такива хора. Тоест, ако някой има беда, никой няма да избега от нея. Ай, сега времената са тежки. Трябва да си помагаме. Ти виждаш какво е. Сега пандемия, това кой го изкарва, как го изкарва. Аз изкарал да си оти на крак. Какви си ти работи от 200 души за един месец 4000 човек. На кое да вярваш? На генерал Годжи. Генерал Годжи е големи хирург. С едната прата на заболека, при заболека на човек, който се занимава с хемороиди. То не е логично просто. Как прие това, че казаха, че приличаш много на Мутафчийски? То не да го казват, ти имаш телевизия, виждаш го. Ими, как някои хора ме псуват откровенно, други ми са смеят, трети ме карат да ходят на участие с генерал с униформа, което е много особено, но просто си приличам. Аз не мисля, че това е лош човек и знам, че е много добър хирург. Въпросът е, че това всичкото, което се правеше под нечие давление или е, защото аз така мисля. И за мен той беше просто информатор. Некой му казаше какво трябва да каже сега там. Извинявай, оти, кажи ги, че има толкова болни, такова и това. Той беше информация. Освен за мен. Това, за мен, че заговорихме за пандемия, Швеция като че ли постъпиха най-правилно всичко. Че не спряха нищо, че го оставиха се развие. В момента, оня ден бяхме с Кумбата и с един пич, който им връзка с Швеция наблюдава. Там статистиката и графиките, шведите в момента на ден имат между 0 и 1 човек. То няма там, значи. То...
Смети за костра по-руски. Китайците имат по един ден. Тук какво прави? Значи до 10 часа няма вирус. До 10 часа няма вирус. От 10 нататък у ресторанта почва да има. Да, той вируса тогава идва. Те си той тогава влаза, той е 10 часа, той е нощна птица. Да. Това е абсолютно глупо. Тия маски, сложили някакви маски на сервитюрите, дето са ни плексиглас, отгоре е отворено. И това е маска. Не е маска. Влизаш на глоба 300 лева за това, че аз съм със семейството си, какво искате в Испания, един приятел ми каза, че е имал глоби да целуне жена си. Това е ненормално. Ми ако ти не е жена? И затова не съм питал. Ти това не те интересува. Мен не ме вълнува. Да, мен това какво ме вълнува, аз имам само жена ми. Бате Георги, ето тук, понеже аз съм си цъкнал случайно нещо, но този твоя смях стана емблема, брат. Емблема. Значи, брат. Насякъде, където и да цъкнеш, каквото и да е някаква компилация, отзад ти се счупваш. Чуваш? Няма да се... Гли. Няма да се... Защо взимате, брат? Искам да кажа... Няма! Който иска, може да изяде. Е, това е яко. Няма само ти да ни ядеш живота. Виж. Краси е такъв. О, да. Много искам Краси да ми дойде на гости. Виж, защо ти не дойде? Това смях, човек. Като започна шоуто по BTV, като доехте по BTV, и като те чух отзад с това... Направо припаднах и аз с годините осъзнах, че аз имам същия смях. Нали си брат? Да. Да. И хората викат, те има същия смях като Годжи. Това е като една от Монтана си фанала гадже и баща я пита, добре, то откъде е? Тя каза от врат. И това се бъде каза, шишкани. Шишкани? Ами такива са. Толкова ли ти е смешно в това предаване? Не, най-смешни са ми повизетите на Краси, защото голяма част от нещата, които прави включително това и включително със вас, да, това няма как импровизация е... Виж, то не може всяко нещо да е смешно. Всеки има дни. Понекога нещата не се случат. Понекога на хартия седи да си яве майката, ако го прочетеш, излизаш, няма никога. Няма никога. Да, бе, ние така направихме с тебе една хубава песен за Врачанския край, да я толкова хубава беше на листа, като бех на гости там на Врачанската вече. Толкова хубава беше на листа, като станаваме тримата, аз ти и Боци да я изпееме, ужасно. Не можаваме да я изпееме, даш. Ама пък беше хубава. Виж, затова па няма спомен. Даже не помня само Евгений, кога разфърга солети. Ще разкажеш ли? Аз ти да го разкажа. Гледах, че го разказва и ти в едно така. Отивам аз на гости в шоуто на Сарай. За нова година. Да, за нова година. Да изпея чужди усмивки и вече съм там за трети път. Томест! Му викат вече при Слави, нали? Аз. И идва Евгений, а Годжи ми вика, и аз сега, като дойде, вика нещо, подпитай го, вика за пари, вика ти идваш три пъти, тук вече не, бе. И аз, подучил ма, слушам. И седиме аз и Чичо Годжи седиме и пристъпа Евгений, еде едни солети. И аз викам, абе, викам, бате Евгений, идвам вече трети път тук, викам, за един месец нещо, заплатка нещо, пари няма ли да има. И... Разтри солети и всичко ще. Ще ме умре, бе. И ме припаднаме от смех тогава. Тега умре. Ай, ще е бати шо. Как ги разпърваш? Той го вара го страх, викам, пари няма ли. Той го удари ток. Край, и това за един и пари. О, я ми кажи са, къде ти е по-забавно, бе? В BTV или в 7-8? Ние сме си ние. В BTV имах приятели и все още имам приятели, но ние сме си ние. Така. Където си го носим. Също ние сме били част от BTV, доколкото фирма 7-8 е била партньори. Да, иначе да. Имаше хора в BTV, с които си говорихме и други, които... Цъкаха климатика. Не, минаваш, казваш му добър ден и той отмина. Да. Включително съм бил в предаване в BTV, което водещата мисли, че идва да поздрави мене. Идва да каже здрасти. И аз седа и подавам ръка и те прави така други. Мене е много странно, но това е нейно право в крайна сметка. Е, ма виж сега, вие просто убивахте с рейтинг и тия хора, всички са чувствали гадно, сигурно, някаква злоба така. Цитиридис, хубаво, младо момче, ама
Фулан не става, според мен е така. Това става с огромен екип, с хора с огромен критерий. Он е един голем, познали северо-западни смешки. И смешката е, как се казало на врачански, мравка барабиник. Ха-ха-ха-ха, колко сме. То няма... Трябва да много по-трудно да разплачеш един човек, колкото го разплачеш. Случва се това. Звъни ми телефона и понеже с Цитиридис, ние сме приятели от деца, той беше барабанист в една група и аз го познавам от много малък. Той е джаз банист? Не. Дед метал. Яко, да. Свирах в една група Река Инк и аз го познавам от там. Той е бил на 15 преди, аз съм бил на 17, нещо такова. Разликата ни не е много голяма. Той Додо му викат на него. Не Цитиридис. Или Нико, или каквото е. Додо. И Додо. И сега ми звънят наскоро, Тото, да ни дойдеш на гости, викам, за какво? Викам, няма песен, няма причина. Аз не хода без причина. Викам, нямам повод. И тук искаме да правим, да седнем в една библиотека и да седнем, и вие с книги, с Цитиридис, и да четете врачански смешки, да казвате врачански думи, врачански смешки. И аз помълчах такъв малко, викам, това си е врачанската вечер, викам, знаеш какво, айде, викам, убеди ми се след малко. И аз ще кажа, що го отказах, това, което си гледал. И викам такъв, няма да ида, викам, това си ми е, викам там на моята ора, викам, ние сме си едно. Точно това гледах, точно да. Ма той си един елеп. Ма не знам с кой го е правил, защото аз го отказах това. Си един млад актьор, не... Отказах го с довода, че това за мене си е патент на друга телевизия. Много хубаво нещо. Да, но аз не искам нещо, обаче, да... Когато произвеждаш нещо, което да стане срещу тебе, да качествено, за да те мотивира да правиш нещо по-нагоре от другото. Така е, да. А от друга страна, виж какво влияние, казваме. Не, да, наистина. Да, може би заради това, понеже знам, че това е кечи и е нещо, което техната телевизия също би искала да го има. И аз обаче бях такъв, не, това си е за друга телевизия. Не, бе, лошо няма. Нека да бих има... се включил на друго място. Нека да има предаване, нека Додо или Нико да произвеждат неща. Въпросът е, че... Да, правят хубави неща. Все тая. Дай това, остави го това. И не остави го това, защото напоследък от една година насам, еди, какво си, нали, тук се вижда история, дайте да... Освен това, хора си позволяват да сравняват нещо, което на 20 години е било успешно, с нещо, което е, не знам... Не искам да злословя, колеги сме, но в крайна сметка не се прави така изведнъж в промотата на една телевизия, в която сме били, всички останали са вътре, нас ни няма. Ние сме били 20 години там, бе. Да. 20 години има всички предавания. Нас един кадър покажи там, че сме били част от нещо. Колко... Нещо са много обидени. От какво? Не знам. Това е странно. И за мен е странно. И не знам и за... Може би ако нямаше телевизия, просто беше приключила шоуто, щеше да ви има. Но понеже сте конкурент на вече телевизия и лица на конкурентна телевизия, не мога да се позволи. Спомням си преди време една от актрисите в сериал в BTV бех опитали да я съдат за това, че е ходила на гости в нова телевизия, на което просто сериал се излъчва по BTV. В наши договори има такива неща. Примерно, като бехме в предната телевизия, не можеш да участваш. Имаш глоба, ако участваш в друга конкурентна телевизия, защото телевизията смята, че ти си лице на нея. Да, ти си техен продукт. Ние беме вече лица, преди да сме... Най-вероятно, заради това ви няма там в рекламите, защото според тях вие сте вече друга телевизия. Това е част от историята. Не, това е като, дед ви каше, това е като гравитацията. Тя въобще не се интересува дали и какво мислиш за нея. Тя просто си е гравитация. Това е било част, то всичко се знае. Да, те да, праца, че го няма, пък все едно никой не го е гледал 200 години, егат. Това липсва ли ти? Липсват ми разни приятели. А това? Yes. Като маската си. Гледай, Лили. С писмо до мой морда. Каше ли да бъде? Я кажи, милошевче, начи за разплащане. И живота живееш. Алекс Раев. Добре го владееш. Успите пари мера. Аз искам да те питам дали ти липсват турнетата. Да. Даже смятам, че повече такова нещо в България за нас би било невъзможно. Кои нас? За вас да направите такова би било невъзможно? Да.
Смятам, че от бизнес... Е, гати тъпнята, Георги. Чай сега ти. Какво от бизнес? Фургайте се, ще видиш какво ще стане. Давай да се обадим на Слави, дай телефон. Чек ти кажа. Според мен е първо, организацията на такова нещо е изключително скъпо. Mm-hmm. И изисква време, което ние, може би, без... Сега не съм в ръководството на фирмата, но това изисква адски много време, труд и усилия. И се оказва, че е много по... С много по-малки усилия си струва да направиш един концерт на стадион или три концерта в големи зали, защото, честно казано, стадионите, голяма част от тях вече са доста зле. Да. Много занемарени. Значи, да. Ние сме събили 70 хиляди души в Пловдив на един стадион, който беше за ремонт. Погледни само какво беше миналото лято. Много хора бягат от темата и се правят, че няма, обаче климатичните промени са факт. Да тръгнеш на лято за концерт юли месец, това означава, примерно, се върнеш на 60-тия ден, защото ти не знаеш кога ще има бури, бури има всеки ден вече. Да. Само преди 10 години, когато ходехме, преди 11 години не е било последното турне, такова нещо нямаше. Това не се е случвало. Сега ми се е случило да минавам през такива бури, че наистина си имам конкурс. Да. Викам си да само да остана жив. Искам да мина през това и да остана жив. От другата страна да нема дъжд, буря и чудо. Да, свърши. Да. И чисто в емоционален план, аз лично предпочитам да направим концерт в арената на стадион Васил Левски, примерно в голямата зала в Русе, защото има голяма, сега Монбат, в Бургас. Да. И ще е много по-лесно, иначе да тръгнеш Враца. Камиони, тирове, два дена предварително, спи цели екип. Освен това, в тази ситуация, кажи ми, според тебе, като знаеш държавата от кой се движи, кой ще ни стане спонсор? Кой? Ти разбираш, че ние не можем, не се оплаквам, ние за Врачанска телевизия съм говорил с разни хора и те викат. Не пипам, не знам. Знаеш и ние миналата година имахме същия проблем. Бяхме такива, аре да направим турне, като Слави и Коко бенд. Искахме да направим такова нещо. Ето както вас. Огромен бенд, с огромна сцена, с тирове, с много народ, с по два дни. Ние не си имаме скъп. и се дигнахме, между другото, направихме го и го направихме по залите, защото не знаеш какво ще е времето. И какво стана? Беше много яко. Напълнихме си зали, направихме в Русе голямата зала, направихме във Варна Декасето, направихме в Шумен Арена Шумен, направихме Колодрума в Пловдив, Арената в София и Габрово, и Габрово зала Орловец. 150 човека, 7 тира сцена миналата година. Ориентирали ви са икономически? Икономически излезли? Слушай са. Тръгвам да правя... Точно така. И, да, икономически дали не е излезнал. Тръгваме да го правим това нещо. Виждаме за какъв мащаб става въпрос, за колко много пари става въпрос. Защото искахме да го направим така. Не искахме да си вземем една сцена и да ходим по залите. А да вземем арени и да вземем истинска сцена. Истинско осветление, прожектори, стени, видео, стени, чудо. Много е скъпо. При което аз тогава се обадих на Евгений Димитров. И му казах, бате Евгений, така ли сте го правили, бе? И той ми каза, да, по абсолютно същия начин. Викам, ние за да изкараме пари, трябва да пуснем билет 70 лева. Ефтиния. Това е най-голямото разминаване. И Евгений вика, от тия неща пари не се печелят. От това се става легенда. Ако искате, вика, да сте скандал и никой да не го е правил сам такова турне, и никой да не го направи след вас, го правете. Ако не, вика, мога да си останете и винаги да гледате нашите клипове на Слави и Коко бенд турнетата. И аз викам, разбрах. Беше друго времето. И Евгений Димитров беше човека, който ни подтикна да го направим. Даде ни допълнителното рамо, увереността, че пари няма се изкарат. Но го направете, за да станете тия, които един ден децата ще викат, искаме един ден ние да направим концерти като на скандал. Както аз искам да направя концерти като на Слави и Коко бенд. Това, което вие сте направили за мен с тия концерти, е сега аз да го направя, без да търза печалба за някое друго дете, което ще ме гледа някъде от тия градове. И един ден той ще го направи. А един ден се не знае. Може и той да е тоя дече и да спечели грами. Дече направи известна България, да направи световни такива концерти. Но ние трябва да ги правим тия концерти,
за да мога да захранваме въображението на тия деца. Излиза ни скъпо? Съзнае. Мога да ни излезнало ефтино. За момента ми е излезнало скъпо хайвература. На мене, на Лъчи, на целия ни екип е много скъпо това турне. Ма не знаеме след време. Да, ти всъщност ти си подлагаш. Да. И така, че може изобщо да не ми е било скъпо. За момента е. Да, то не може всичко да се гледа в финансов план, но въпреки всичко за реализацията на такова нещо, знаеш, ти сами си се сблъсква с това. Седем тира сцена. С времето много различно. Но... Ние сме правили по 45 дена, но и виж какво разминаване. В театрите, макар че там отива друга публика, в театрите билетите за театър са много по-скъпи от билетите за концерт. Така, така. Примерно, за да направим и да напълним такъв концерт, трябва да е ефтин билет, за да дадат хора. Защото да. Представи си, много хората харесват и ти имаш договорност към тях. Ти като туриш 70 лева на билет и искат до 4 души, казват тия на какви се правят и ще почнат да ги псуват. Така и е това връща хора. Така е. Тоест, това е за мен и в твоя, в вашия случай и в нашия, това е инвестиция във време. Заради защото това... един ден ще стигнете до Алтуаре на време. Що да не стигнете? Знаеш колко народ има там, бе, човек? В Лондон има не по-малко от 150 хиляди души българи. Знам, ние ходим да пеем там. И, винаги е пълно. И ние ходехме времето, в което се водиш. Сега не одим еника. И що ти имаш участие по това? Не. Сега никой няма. Нормално е. Много грешно да сипат бизнеса на цяла държава. Освен това, нещо е лошото случая. Значи това нещо не мавлачи крак, т.е. да свърши пандемията и всичко се отвори. Всички деца фалирали, дето стават без работа. Това ще е с години. Еми да, защото тия хора да отворят тази дискотека са събирали 10 години пари. Сега да затворят, това трябва нови 10 години. А персонал? Е, всичко. Всичко наново. Това са все такива теми. Моля ти се, говори ми за това. Ти си при мене. Ти разбираш и мен, това ми е било мечта тогава да дръпна за шлифера и да те питам. И не знам, всичко искам да знам за тия турнета. Всичко искам да знам за тия концерт. Всичко искам да знам за Ото Арена. Най-хубавото на турнето е края на концерта. Защото тогава започва истинското турне. Примерно в случая Борис разправа и ти е с гъмзата. Не. Къде да ми разправа? Ние сме там на една група, един колектив. Гъмзата, аз, Борис и Краси, които седем малко по-далече. Малко по-далече от основната група, която е да. От въздържатели. Сме във Варна. След един концерт, един ресторант и гъмзата там си надигна бутилката. Чашата. И шеф вика, искате ли да се поразходим из Варна? И гъмзата да прави. Какви разходки, бе? И в Търново, в една дискотека, и... аз останах да не се прибрах рано, но те с гъмзата, Борис и гъмзата, се разбират, ако съвсем случайно се засъкат в хотела, случайно, ако засъкат в фоето да пият по още едно. Това го знам. Това велико, разкажи. Знам го, ако случайно. И Борис вика, аз бързам и гледам и по-нататък тича. Вики го, настигнаха ние двамата тичаме с... Има ли случайни неща от този живот? А, кажи са. Моя е рекал, мали това, ще го изпуща. Голем смех. Случайно се случат. Големо изживяване, не само срещата с това да сириш на хората. И те се случат толкова много неща, че дано се повтори някой ден, но примерно това на Васил Левски все едно е като нещо, което не знам дали ще го има пак. Да, но да стане. Чисто организационно ли дали ще го има пак? Защото ако кажете сега, че утре ще пуснете концерт, там ще са препълни. Аз те разбирам, защото когато ние решихме да правим арената и казахме на хората, на нашите хора, хората, които ни слушат, те казаха, ще я пръснеме тази арена. Ще се препълни. И аз бях такъв за нас. Има ви сте. Повече време трябва, нали, нещо, еди, какво си. И сега те разбирам и тебе. И ти сега гледаш и викаш, това дали ще се повтори. Да, а отстрани се вижда по-ясно. За да видиш гората, трябва да излезнеш от нея. Аз съм извън гората и ти го казвам. Ако утре кажат, целият екип, ако кажат, концерт на стадиона, няма ви стигне този път един ден. Защото ако си мисля, че 70 хиляди човек са ви слушали и това е окей. Не, другите милиони и половина, какво правим? Стоехме отвънка. Така че имате да правите... Много. Обаче го знам го този страх отвътре си викаш, абе, дали се повтори, ще се повтори, по трети. То си викаш, това ще стане ли пак примерното. Не само Васил Левски, то в концертите в Лондон беха нещо страшно. Това да видиш отвън
човек не карам с автобуси, които тълпи, които пеят химна. Е, това е чудо. Обръщаш Лондон наопаки, човек. Да, в щатите също беше невъобразимо. Там обаче беше както много готино, така и много тъжно, защото от половината нататък гледаш хора, които... Те не са избегали, защото им е кем, бе, човек. Да не мисля, че някой седи там, защото му е. Той отишъл си изкарва хлеба и го тегли насам. Има пичове, дето са успели и вика, човек, имам пари и майката ми се ебава, защото от 15 години гледам родителите по скайп. Вика, ако се върна, ще ми вземат документи и точка по въпросите. Голяма част от тях са нелегал. Да. Те не са отишли просто, защото им е кеф. Примерно, ако ти станеш, дай Боже, един ден много богат, защо не си избереш да живееш в Швейцария? Само, че си свободен. И като си страх, качваш се на колата, идва си тук, ахуих, това, но е пак се прибираш. Всеки си избира. Но голяма част от тях са икономически емигранти. Това му отишъл там. Аз самия имах някакви планове да... Много ми харесва Чикаго, сега не мога да лъжа. Жестоко ми харесва. Някои градове на щатите, Сан-Франциско, Сиатъл, Атланта. В Майами не толкова. Ако искаш, ти разкажа и за Майами. Какво има за Майами? Божинов беше казал, че Враца е Нью-Йорк. Ти си живееш в Нью-Йорк. Нью-Йорк, трябва да ти кажа, че за мен е една от най-големите клоаки на света. Там от... Да, там е така. Там е, това, човек, това е идеята на този град. Стига се. 20 долара плачеш да пикаш. И се наведеш на пашка. Сериозно, ако, не си, ако шепа, не си на еди кваси верига клиент, не те пускат да пикаш. Да. Кажи ми за Майами. За Майами сме отишли аз, Цецо, Гогутката и Гъмсата. И те се прибра по-рано, аз отидох на Салса парти. Ще играем меренге. Знаеш как се игра меренги? Как? Те си пишенца. Така се чува. Цяла нощ и направо се разбих, човек. Ядваме една паеля, те си легна рано. Аз па не се уморях, защото ние на втория ден бехме там, а предния ден като снахме в Сейнт Пит. И те се прибрали всичките, аз меренги. После в един басейн си бех оставил бира Корона на всеки ъгъл, докъде доплувам да има. И легнах в 6 часа сутринта. Стимул за плуване. Да. Всичко си ренал, аз се качвам, всичко спи, Цецо заспал отдавна, Гъмсата и Лутка се прибира. И на другия ден сме в една кола, ще ни карат в Атланта, който е на 100 км. А, мамо. Аз отих и на стриптиз бар. Та плачи пари там. Пу, това па тук. Не, аз се развалих по $1. А, так? Добре, окей. И пътуваме и към пичове, вярата ли в прераждането? Те ме гледат странно. Викам, ако се прероди един ден, искам точно този ден да ми се случи още веднъж. Вчера. И в това време звъни шеф. Аз знам, че ако му кажеш, ми се разбили, аз знам какво ще стане. Звъни, вика, как е? Викам, бе, Майами не е това, дето чакам. А, нищо сме правили. Какво му кажа? Не е баш как трябва. Не е както трябва. А Слави, събирали се с вас, бе? Виж, при тая натовареност напоследък нямаме... Не за напоследък. Аз помня, примерно, нова година, дето я давахте по телевизията на масата. Дали е такива неща? Дали си сядате? Сега какво? Сега са много различни времената. Сега работата не е така. Примерно, че ставаш сутринта, идваш, правиш едно предане, правиш още, но и в крайна сметка трябва да дариш някакво време за семейството си. Най-вече. Но ако сме на концерти на такива неща, разбира се, къде вече се събираме. Това адски много ми липса, защото е голям смех, наистина. Да, щупвате ли се от смях, верно? Чупваме се от смех. Те са прости всеки ден. Всеки ден са различни, особено с Красиката съберем. Има неща, които просто не мога да разкажа. Наистина, защото няма как. Трябва някой път във Враца да се събера. Ще разкажа, без да споменам колега. Имена. Кое? Да. Без да споменам имена. Във Варна сме в една дискотека. Кой? Не, ще го. Не мога да споменам, защото... Добре. Стана и гледам един от нашите тръгна и тая сервиторката ще върли таблото. И се връща се малко, викаме. Кой каза, бе? Кажи ми къде е фърче са нас. Ще се фърли таблото, вече. Вича толкова добре. А виж как върви с тебе разговора. Виж то и другото е. Никога не има да забравя как три дена бяхме в Сливен, валеше дъжд. Хората напълниха стадиона и седат с нас да чакат да спре дъжда мокри. И ние седим. Преди ние седиме, целият стадион седи и чака с предъжда. 3 дни. Не става въпрос за един ден. Знае, че шавари идват. Чакай! Къде? Сливен. Да не е Хасково.
Не. Сливен беше, в Хасково бехме. В Хасково сте седели 5 дена. 5 дена и то точно между другото гледахме 11 септември в един мотел. Когато паднаха на Остарарце, бехме в Хасково. В Хасково? На то 11 септември. Защото знам, че и там е било така. 5 дни дъжда. Тогава спряхме концерти заради това. Не беше заради 11 септември, то беше... Аз гледахме и викам, това не е възможно, това не се случва. Да, бе, наистина, аз си го спомня този момент. Изглеждаше като сцена от филм. Обаче се случи. И някак си нещата в глобален мащаб станаха много от... Ние сме по такъв начин. Виж какво нещо е само за тая аритметична прогресия. Сега, примерно, всички се чудат кой ще е. Дали е Тръмп или е Байден. Да. Тръмп, ако дойде, ще каже окей, защото от другия ден няма коронавирус. Байден, ако дойде, ще затвори всичко. Емита, той кое си е по-добре? Тошовец. Аз за мен лично, нали, че говоря вече за глобална политика, аз съм за това, това да минава през всички, да минава и за мина и да почваме да работиме. Да. Ние понасяме и ти понасяш, тия деца занимаваме всички с концертна дейност, сценични работещи, опери, театри, артисти, продуценти, актьори, режисьори, танцьори, какво щеш. Това са огромни загуби, човек. Да, в световен план пък да не говорим за какво става просто. Манхатън, кинофилми, Метрополитен опера за това една година. Загубите на тази опера 154 милиона за една година. За тези. Как се възстанови света след това, бе? Защото те така го гледат. Затваряме дискотеки. Не е така. Да разбираш, че не е така. Да, да, но те така го гледат. И баба ми така го гледа. Айде, затваряме дискотеките. Що си не дойдеш са по село? Ситуацията е много различна. Не е затворили се дискотеките, що си не дойдеш по село. Виж, ние правиме песни не само за да слушат хората, а за да живеем от това. За тая година, както да прозвучи, аз имам два хита, да, големи, и не имам работа. А ти знаеш колко струва се направи на песен, това е съедно да си производител на вафли. Ти правиш вафли, трябва някой да изядеш, да ти плати за не. Да. Ти келфай да направиш, аз имам, ние имаме, лично аз с колеги, имаме 4 проекта, които няма смисъл да пускаме. За какво? За какво, кой ще ги яде тази вафла? Защо да пуснеш, ти нямаш реализация. От друга страна да правиш песни само за да такова, то хубаво да има. То се забавлява там, правят си такова, ми ние го правиме. Държавата нещо има. Това, де ти казах, с Шкумбата имахме идея, съберем, не знам ако ще му казва да не се повторя, съберем всички. Да видят кои сме маргиналите, ма всички. Знаеш колко народ е това? Аз ще ти кажа само някои маргинали. Лили Иванова, Васил Михайлов, Олин Горанов, Васко Найданов, Дует Тритон, да, Дует Чик, фамилия Тоник. Може ли тия хора ги наречеш по този начин, дето си израснал с тех и дето без на нито едно, един твой празник не си минава без една техна песен. Да, и без Коледа, и без Нова година, как те са навсякъде, винаги е било. А дават ли си сметка, че без тия пари, дето ние ги плащаме, защото те са милиони, които ли държавата от нас. Те мислят, че ние не плащаме данъци. Те как да не плащаме данъци? Ема така, така си го представят. Насекъде сме с договори, всичко се така е. Минава как... Вече всичко е много кристално, няма как да се скрие нищо. Няма това в днешно време. Ти как ще скриеш от някого част, при положение, че ще снима 30 души и те има във Фейсбук. Да, после... Не 30, 300 да. Души ще снима, да, да. И кое ще кажеш, аз... О, я, това не. Няма шанс. Та холограма. Да направиш такава обида към хора, дето... Виж бе, на времето... Аре пак ще почна, че цитирам Чърчил, но ще го цитираш. Ми, да, да, що предложили са му да намали бюджета в областта на културата, за това да засилят бюджета на армията. Той ми казал, на една друга страна, ако няма култура, това защо съществува тази страна. Тук някой да направи нещо, да виждаш, да ти е помогнал, да дойде да ти каже, тото я вземи тук да си направи да таковаш. Нищо все едно ни няма, бе. За ресторантите, ДДС-то, нас ни няма, бе, ние не съществуваме. Да. Че ние, ако не е нещо да правим в телевизията и такова, знаеш колко хора от нашите, вече 85% от музикантите в Лондон си търсят работа. Ми тук, ако това още една година. Да, даже граф ония ден каза за една българска банда, HSNY от Манчестър, прибират се да свират в България. А сега вече не и те, и те няма къде да свират. Никой няма къде да свири. Те си представят, че нещата са много по-лесни. Ще справим музиката, тя ще бъде безплатна за винаги в интернет. Да, но не. Да, но не. И дед казваш и ти за Чърчил.
работата на армията е да пази културата на една държава. А не да унищожаваш културата, за да може армията да воюва. Нали това, което правят в момента е това. Същото е. Нали, това е това, което различава една нация от друга, точно културата. Точно така, да. Български песни, художници, спектакли. Кристо е ваш фарич, той в голям степен се притесняваше от факта, че нарекам въпрос. Не знам докъде смятат да докарат всички, включително и нас. Защото, честно казано, в такава ситуация, откакто работят това нещо, не съм бил. Не знам за тебе, но толкова време това е... Смазват тебе, минава през тебе нещо, казвате, вие сте болни, оправите се, добре, дайте нещо да видим, да онлайн ли как, да. Нещо, авторски ли... Къде авторски, от мюзик автор ли? Що, не си ли доволен? Знам, а кой? Много съм доволен. Много, право умирам от кеф, мюзик автор, е па и от профон. Не бе, виж, трябваше, работа за нас преди време бех с един приятел, бехме, имахме, знаеш, четам за втори път Швеция, за пример. Ма давай, какво е просто, бе. Да. Имаш заведение, слагаш един компютър, теготе компютъра, пуштил си един пуши, това нещо има един кава, влиза в един централизиран сървър и там пише за месец, а тото чужди усмивки, 4 пъти от това. То не е един пуши месец, от тото ява тук. Е, тук има такава система само за телевизията. Само за телевизията има такава система. Ами за всички останали. Не искат да е, много е скъпа за заведенията. За заведения, за барове. Скъпо, за... Всеко заведение има компютър, бе, човек. Е, барчетата да, ама ще карат па диджеите да ги плащат, за това ще са ги пускали. Аз всъщност трябва бара да го пусне, защото той е пускал за сметка на бара. Пускат чужди усмивки и некои за това му дават 20 кинта. Той, това живее от чужди усмивки. Да, и това е. И от пари няма действат, и от тати и рай, от Ницо Хазарта песните. Това живее. Разбира се, че трябва да плащат. Да. Ние като питате на някой колко ти струва един клип и една песен. И ти ако ме питат, не я повърват, така ли? Че ти много добре знаеш. Това тие хора нямам нищо против и ние работим с диджеи и всичко, ма ние както уважаваме техния труд, така те трябва да уважават нашия. Това е все едно да влеза тук, те да кажа, то микрофон, моля го взема за 2-3 месеца да го ползвам и ти го върна. На един приятел магарето му умре от благодаря. Да, да, знам и това. Да. Благодаря, благодаря, но умре. Той каме, мерси са вика на магара, на мене пари са дават. Винаги съм бил ужасно вцепенен, като го видя това нещо. Нощ с песните на Слави Трифонов. И аз съм такъв, ама съм, винаги съм такъв. Ама, сега се обади на Евгений и питай колко пари ще дадат тия, за това, че ще пускат песните на Слави, за това, че събират хора с плакати, че ще е нощ песните на Слави. Какъв е келепира на това? И в един момент отивам в Китен, имам участие в Приморско. И в Приморско виждам плакат на Скандал. Нощ, какво беше? Нощ с песните на Скандал. И викам, аз пея в Приморско, а в Китен дискотеката рекламира, че прави нощ с мои песни. Нали това, което съм гледал при Слави. И съм такъв, е това е тъпо. Аз пари от това не взимам. А обаче съм на плаката им, на билборда на заведението. Не, най-малкото не имат право да ти ползват снимки. Най-малкото. Да не говорим за това, че на практика тия хора първо, че не е правилно, второ, че те директно ти бъркат в джоба. Ето това ще я да кажа. Има и... Аз нямам нищо против изпълнителите, но да ходи някой да пее нашите песни, да не правят трибюти за... Ето 300-400 лева. Да. Че утре ще ти направя песните и ще кажа, аз знам тия работи на Скандал, ще още една брада. Тръгам. Отивам, казвам 400 лева ми давате на мене. Отивам цяла вечер. Так, ай готов. Хей, вера. Да, да, да. И после тото, хей, вера. Да, защо да го викаме при положение, че викнеме него. Защото няма такива са незаконите, човек. А тук пък си говорим с тебе за система. Кво ще му отидеш, ще му кажеш? Нищо му кажеш. Нещо, той ще кажа марш тук и ще рапсува. Не само ще рапсува, ще бият на края на гърба. Те са песни, те са за това да не си ги правил. Но чакайте, това е авторски ти. Знаеш, че в Англия да откраднеш песен е по-тежка присъдата от това да направиш кражба с злом. Да откраднеш песен. Интелектуалната собственост е по-високо ценена. Да, между другото, като кажеш, аз знам, че поне вие държите много, когато вземете аранжимент и музика от някъде, си ги плащате, Слави. Си спомням, че песента Жива рана, която ти пусках в началото, една еврейска песен, каква беше? Израелска. Работата е израелска, па ние вземахме тези норвежци, въобще там всеки е краднал от къде е това.
Дето има една дума, всеки срещу всеки. Добре, а големият артист краде или създава? Не. Това е мисъл на Пикасо. Добрият художник копира, великият краде. Да не говорим, да, че живописите. Примерно цялата... Хайде, това е много дълго тема. Това е много дълго тема. Наистина голяма част от, от хората, които са направили нещо по много странен начин, от великите хора, по много странен начин прилича на нещо друго, което не е толкова известно. Виж, в музика има 12 тона. Давайте, ще се повторят. Както ги въртиш, все некак си ще попаднеш на творческо повлияване. Да, ме ми се случва. Правим нещата, после някой ми казва, това си го взел от Еди. Къде си? Викам, не съм. Той ми го праща, слушам го онова и то е почти същото. И съм такъв хум, аз това никога не съм го чувал. Нали, особено па за хармониите, знаеш какво. Като не, влезеш в тази хармония, на там всичко едно и също. Това нещо няма, всеки се учил от някой. Ти не може да, като малък да си слушал Еди, кой си и последствие да не се влияеш от него. Факт. Ти е признал, това ти е начин на мислене. Ай, това е твой подход, защото ти си израснал от този подход, гледал си неговия подход. Примерно сега, за мен е времето, не знам дали ти е право впечатление, но времето тече по много по-различен и много по-бърз начин. Преди години, като бех дете, беше нормално да имаш песен между 5 и 7 минути. Сега това е абсурд. 3 сега, минути. 3 минути даже са на ръба. Радията Мранкаха за 2.40 иска на по 2.40. На Розалия, която много харесвам нещо, ставаше въпрос за Диньеро, която е минута и 59. Да, да, да. Те стават малко джингли. Музиката ще стане джингъл. Почва да става, нека си, няма да си знае, ако песните след години стандарта е минута и половина. Не знам защо толкова бързо тече. Имам обяснение защо е така. Замислил ли си защо няма тотални летни хитове? Тотални? Тотални летни хитове. Като Макарена, като Коко Джамбо, като такива, дето всека година, всеко лято има един тотален хит световен. Да. А защо днешно време няма ли? Може би заради количеството, което се изсипва музика. Точно така. Информацията за 10 години е нараснала в световен мащаб. Вече 450 000 пъти. Нищо не може да ти задържи вниманието повече от 3 минути. Затова най-показателни си децата. Пускаш му нещо, гледа 3 минути и го сме. Так, и така друго. И при хората става така. С всички тия неща, сега ако почнат да излагат и чипове, ни контролират, еба ли му майката хуста. Белким, този чип ма задържи повече време, я гледам нещо. Искам да направят някакъв чип, тук да ми имплантират и да ми става лошо от пиени. Искаш да ти става? Да ми става лошо и да... Да просто да не мога да погледна. Като погледна, не за грешката. Пил. Ей, това ще е голяма технология. Представяш си? Или както измислиха тия цигари да измислят нещо, ама... Какво ще правим с толкова грозги, ако измислят чип да не пиеме? За какво да не пием? Нека си. Добре си е така. Виж, Достоевски е казал, че човек, който не пие, нещо не е наред. Да. Болен съм го казал аз. Това Достоевски. Е болен или е нещо не е наред. Или не е мал. Или така приказката. Знаеш колко много приятели, които искат Георги? Предполагаш, нали? Да. Предполагаш колко съм. Нито един не е годжи. Защо годжи? Та, явно това е предаването на случайности. Имах един съквартирант, който много добро момче, акордонист от Габрово. Бехме съквартиранти, аз бях 8-ми клас, той беше 10-ти, между другото, мисля, че е набор със шеф. И септември, 10-ти септември, се събирахме преди училище, там се подготвим такива неща и ще ходим, купили сме си бира и наденици, ще ходим да спиме на река вид на палатки. Съответно, правихме там, поправихме, пихме, пехме песни и сутринта се събудихме и Добрин Йонков от Габрово, акордеонистът, дойде при мен и ми каза, ти си годжи. Сериозно, да. Сериозно. И от тогава всички почна да ме викат. Физиците понекога не ми харесва, защото имаше един човек, който се ебава с мен. Аз представях, викам, приятно ми е Георги. Той почна ми смее, вика, бе, ти си. Викам, да, баща ми ме е кръстил. Георги, се казвам Георги. Така е, да. На Георги ден празнувам. Да. Но защо така се случи, защо трябва да питаме него или сънувал ли нещо? Си лиш не знаеш, годжи. Откъде? Просто идва и казва, ти си годжи. Край, тук ще бъде България. Точно на топници. Не баш така, даже... Ти си годжи. Ако искаш за финал, мога да ти разкажа за първото ми участие с групата.
Пак продължаваме случайност. Аз, да. Аз исках да съм китарист, но в групата вече имаше китарист и аз трябваше да се науча свира на бас китара, защото нямаше басист. Имах една шестструнна кухарка, аз свалих първите две струни и почнах да уча. Да. Научи се бързо, защото свирях и на китара, много бързо стана. Ти като имаш техника на китара, много по-ръсно свириш. Си усетиш. И отиваме на първия концерт, аз съм с един половер, вълнен, Катяго и Бежан. Това е ученически концерт, примерно в младежки дом. Девети клас, бе, човек, ти знаеш какво беше се забравя долу. Ей, какво прикажеш, рокерите? Къде гледат. Имаш ли на време, ако си нямаш? Аз бех цивкав. Бех нещо съм. Ох, тая история, тая история. Не я знаете. Това е велика история. И полет ни беше ръководител, вика, трябва да направите страшно това. И ние също трябваше да свирим две песни. Едната на Twisted Sister, When I'm Gonna Take It. Една гола. Take It и другата Wonderful Tonight. И аз съм се приготвил, ще пара шоу себе майката. Ти че аз ги разбия днес. Ти си... Как бе, поприка, да. Първо участие на групата, това се велик. Прави са ученички, такова, ти сваляш та. Да, нещо. И аз си видя, не съм цивка, почвам една гола, тъй като аз като казах, така, и ми залепи се по-дълго. И пред целите две песни, това не беше. Нема как, ма това беше в смисъл парче, какво трябва. В смисъл не. Не е нещо със шай. Той седел наш колко време там, целият концерт. Той чекал неговия момент. When I'm gonna take it. Сега показва ми той. Е, за къде е, имаше една Ваня, така и не можа да свала. Ма, беше как да погледам това. Това да я погледам. О, я знам още една две по-брутални истории там от тези години. О, бат Георги. Да, виж... ще ходим да мога гледам матч. Да, виж какво стана. Изкарахме с един много хубав следобед. Колко време направихме? Не знам, това да не пише тук. 2 часа и половина. Много хубав следобед. Най-накрая след всичките тия години ги ходя на концерти и да те гледам отстрани и да исках и въпросите да ти задам. Има още много, които искам ти задам. Аз най-накрая успях да имам един следобед с един гочи. Ще ти кажа най-накрая нещо, което смятам. Следобеда да на един гочи. Благодаря. За щастие не успях да се променя. Не, какъвто си бех същия Лайнар с Григорова. Същия като да. Но знаеш ли, забелязвам, че хората около мене се променят в отношението си към мене. Те ми мислят за нещо много повече от това, което са. Наистина. Те смятат, понякога ме отбягват, понякога не говорят с мене, аз съм си същия. Дори като се опитам да проведа с тях един най-обикновен разговор за това, примерно станало ли е виното, те мислят, че им се подигравам. Не е така. Да. Аз съм същия, он е Лайнар, с мръсните пръсти, дет ма го решат да скалицата, да си мие ръцете, защото отдех да правя кални топки и посех на пияно. Нищо не съм променил. Също съм. Аз имам същото. Това е, като станеш известен е така, Мадонна, знаеш какво казва? Не. Не се променяш ти, а отношението към тебе. Точно че ме преди. Като станах известен, така. Тате, че го споменавам пак, лека му пръст, много ми липсва. Станах известен, един ден ма викна. Беше сам. Още бех намислил в апартамент. Не в къщата. И ми вика, ти царули, видиш и на стената. Ти е улично. Викам, виждам. Той вика, ако един ден ги забравиш, нищо не става от тебе. И беше прав. Не съм ги забрал. Царули, си ги карам зад колата. Да си знаеш откъде. Да си жив и здрав. Мерси за вниманието и дано да сме отърчили публиката с този толкова интересен разговор. Точно така го започнах, че ти си и весел, и тъжен образ, не защото си образ, а защото това си ти. Така го започнахме, така го и приключваме. Минахме през толкова много смях, минахме, почти щехме да ревеме тук всичките, до момента, в който пак стигнахме до следобеда на един годжи и факта, че ти си си ти. И си си ония, да. Цървул с мръсните пръсти, дето ходил да свири не на пиян. Не казал Цървул, казах Лайнар. Много ти благодаря, че ми беше на гости. Това беше страшно. Еми, бъдете себе си, защото иначе някой друг ще бъде вас. Защото иначе ще пристъпи, баце пе писмонар, чето ще ви е.
Момчета, гасете да си гледаме мача.